От сутринта мои приятели, дори познати, не са спряли да ми пращат моя клип, на който питах момчетата защо си правят бойфсянка от нищото. Е качен във Фейсбук в някаква страница. И чак от 9 прочетох коментарите и то е чест. И един от тях беше батал. Мойски, в клипа няма нищо баталско. Аз, доколкото се виждам, си изглеждам много добре и съм си много сладичка там. И повярвайте ми, с тези коментари не можете да ме засегнете. Единствено ми е смешно и дори бих казал, че ми е жал за хора като вас. Как си мислите, че ще се впечатля от някой чичко, който си пипа голата глава в къщи или от някой назобен батка? Напротив, публикувайки този клип и коментирайки толкова много, вие ме правите популярна. Благодаря ви за което! Споделяйте и другите клипове! Bye!